делумна изработка на контрола на семафори. За имплементация на контролът изкористен микроконтролер PIC16F84A и два симулатори на семафори. За комплетна симулация на електронското коло, включвайки и програмският код напишен за микроконтролерът, е изкористен симулатор Proteus, а за пишуване на програмският код е изкористен компайлер Micro-C и развена околина от микроелектроника. От микроконтролерът е изкористен влезно-излезният порт, порт B, на чисто пинове RB0, RB1 и RB2 са повързани с светлата на първият семафор. Пиновите RB4, RB5 и RB6 са изкористени за повързуване на вторият семафор. Пиновите RB3 и RB7 са оставени како свободни. Начинът на работа на контролът е следният. При включуване на микроконтролерът се включуваат сиде светла на двата семафори, потоа се изключуваат и почнуваат четирите комбинации на работа. Тие са зелена, червена, жълта, червена, жълта, червена, зелена и червена, жълта, жълта. Включуването и изключуването на съответните светла на семафорите е изведено на следният начин. Доколко някое светло трябва да се включи, тогава съответният бит или пин на порт B трябва да се постави на логическа единица. Доколко трябва да се изключи, тогава съответният пин или бит трябва да се постави на логическа 0. Предходно бяха споменати 4 комбинации. За да се пусти, включи зелено светло на вторият семафор, а червено светло на първият семафор, тогаш потребно да се добие следната комбинация. 0, 1, 0, 0 за вторият семафор и 0, 0, 0, 1 за първият семафор, що отговаря на 0,41 в хексадесимален броен систем. За да се добие жълто светло на вторият семафор и жълто червено светло на първият семафор, потребна е комбинация 0010 0001 1, ще отговаря на 0x23 в хексадесимален броен систем, що по-лесно би се изкористило за поделуване на вредност на порт B. За овие 4 комбинации доволни са само 2 бита, с които би се постигнали 4 състави от 0 до 3. Затова променливата стейт, която ще представува брояч за състобите на семафорът, ще ги прима тия вредности и доколко се случи да прими вредност по-голема от 3, относно 4, тогава трябва да се ресетира на 0, относно да се врати на първата състойба. Инкрементирането и връхянето на вредност 0 за почеток е изведено на следният начин. Новата вредност за състойбата е еднаква на текловната вредност плюс 1 и се прави логичко и, относно маска, са 0x03. 0x03 отговаря на 0011, защото би се издвори последните 2 бита от състойбата. Доколко състойбата е 4, при логичко ISO броят 0x03 би се добило 00, що отговаря на първата състойба. Доколко броят е 2 и при маска со 0x03 ке се добие броят 0x10, що отговаря на самият той брой. Доколко броят е в обсег от 0 до 3, при маска со 0x03 би се добило самият той брой. Доколко броят е по-голем от 3, относно 4, при маска са 0x03 би се добил броят 0x00, що отговаря на почетната состойба. Програмският код на микроконтролерът се състои от препроцесорски константи, с кои са дефинирани състойбите на портата B, како и състойбите на семафорът. На почетъкът на функцията main се дефинира променливата state, която прима вредности от 0 до 3. Понатаму се подготвува портот B за излезен и се включуваат сите светла на семафорите. Потоа следи некое временско достигне со кое се възможува да се забележи промената од изключени светла кон включени. Потоа портот B се поставува на логичка 0, што означува дека се изключуваат светлата и следува некое временско достигне за да се вочи таа разлика. Понатаму е главниот дел на функцијата main, кој се состои од бесконечна јамка, во која променливата state се инкрементира и истовремено се ограничува на вредности од 0 до 3. Во зависност од вредността на променливата state, портата B добива соодветна вредност која е предходно дефинирана. На крајот од while циклусот, односно јамката, дефинирано е некој временско достигне со цел да се воочи секој пат направената промена на портот B. Потоа напишаниот код се компилира во микроцепри, што се произведува хекс файл,
кој е спремен за вчитување во микроконтролерот. Вчитувањето во микроконтролерот се изведува на следниот начин. Со двоен клик врз микроконтролерот, програм файл се одбира каде е патеката, трафик light.hex и се вклучува симулацијата.